който се състоял на 11 май 1963 година, когато се е произвел първия пуск на ракета в България. Ракетните войски бяха нашата гордост, бяха гордост на армията. Благодарение на тях имаше паритет на Балканския полуостров. Нашата държава беше силна ракетна сила, която я признаваха тогава и западните държави. Преди 3 години нашия клуб ракетни войски и артилерия в град София решихме да се заемем с този, може би труден, но сега вече казвам, осъществим проект. Да оставим за поколенията паметник, който да им говори, че България е била ракетна сила, че България е била сила, която се съобразявали всички балкански държави тогава. Това е плочата, която ще открием сега тук в село Чубра, и мемориалния комплекс, който ще открием след 2 часа и половина в село Славянци. Вярно, че ракетните войски просъществуваха 40 години, но ние бяхме длъжни, тези, които са служили в ракетните войски, да отдадат заслуженото, да оставят спомен за поколенията и векове напред да се знае и да се помни, че в България е имало такива ракетни войски, които са били гордост на българската армия. Разрешете да дам думата за приветствие на ракетчик номер 1 в България, нашия генерал лейтенант Тодоров, почетен член, председател на клуб ракетни войски и артилерия Олимпик 1 София. Уважаеми граждани на Чубра, ще се обърна направо с понятие другари, генерали и офицери. Повод да ме връща в нашата офицерска младост. Когато под голяма секретност бяха изградени ракетните войски на България с оперативно-тактическо назначение и с тактическо назначение. Първият тактически дивизион, който бе формиран в състава на Българската народна армия, е 7-ми отделен ракетен дивизион, дислоциран в село Бояново. От голяма секретност същия получи задача да се подготви в най-кратко време и да произведе пред държавното и военно ръководство на Народна република България и на Българската народна армия първият воен пуск, който бе осъществен от гората на Чубра до направление на Ичера. И до сега изследователите не са открили формулата и нейните компоненти за мотивацията на офицерският, сержантският и войнишкия състав, който служише в ракетните войски. Това бяха не само образцови, но и еталонни подразделения и съединения в състава на българската армия. Както заяви генерал Фотев, това беше силата, която създаваше паритетът на Балканите. По силата на режима, по силата на секретността, поколенията ракетчици служиха при неимоверни трудни условия, но при такава мотивация много занятия се провеждаха нощно време. И тогава бе създадена крилатата войнишка максима. Да се подчертая, че от състава на 13 ракетни дивизиона, в състава на тогавашната Българска народна армия
на тяхното съществуване са осъществени на територията на България на 120 бойни пускови, които имат оценка от 96% отлично. Това е благодарение труда на колективите, които служиха в състава на ракетните войски. Трябва да дадем дължимото и на съпрузите на нашите ракетчици. Благодарение на тяхната самоотверженост, те създаваха ония комфорт, за да могат да служат на майка България. И ние сме длъжни с този скромен обелиск да дадем дан не само на ракетчиците от 7-ми ракетен дивизион, а и символично на всички уния, които служиха в редовете на ракетните войски. За жалост, сега България и българска армия е като гол охлиб. Не остава нищо друго, освен да кажем Бог да пази България. Моля генерал Тодоров с кмета на село Чубра Канчо Христов да прережат лентата и да открият паметник. Да ви е честит! Здорово! Предлагам. Стихотворението е от офицера от запаса, полковник Петър Димитров от Асеновград. Първата ракета. Бояново, гарнизон с младост крилата. За подвизи нови топтяха сърцата. Една надежда сгрява им душите, синовен дълг светлее в очите. Есен 1962. Вихри вият в мрака. На Бояновската гара спира влака. С техника специална за дивизиона боеви. За страх на враговете в тревожни дни. Гърдите с вяра и устрем крилат. Един купнеж зове ги към подвиг непознат. От здрач до здрач неспирно, в студ, пек и зной, трудиха се всички, без отдих и покой. Май 1963. Ведри дни над Чубренска гора. За пуск докладват гордите чеда. Целта е осветена от слънчеви лъчи, сив орел отлита в близките гори. С трепет очакват първия пуск в страната. Благословен да е, зове войската. 11 май, тресе се земята, ракета П-30 полита в небесата. Целта е поразена, вертолета съобщава, първия дивизион за успеха награждава. Ора! От десетки гърла огласе гората и ехото ехти към Балкана и полята. Няма го вече ракетния дивизион. Казармата остана като безлюден дом. Вечер бояновския вятър щом повее,
гората песен за славата им пее. Искам се да изкажа нашата най-сърдечна благодарност от името на Клуб Ракетни войски артилерия София, на кмета на общината, уважаеми от нас доктор Кенов, на кмета на село Чубра, уважаеми от нас господин Ганчо Христов и други, които се включиха най-активно като старшина Христов в построяването, създаването на този обелиск, който ще дава информация на младите, на учениците, на подрастващите, какво е било в България преди години. Разрешете ми от името на Централния съвет на Съюза на запасите офицери и сержанти в България и нейният председател на село Чубра юбилейна грамота за всеотдайна, народолюбива, патриотична дейност в селото Чубра. Заповядай. Скромен подарък от комплект книги. Държите здраве. И на последния командир на ракетните войски, който стои до мен, по-покойник Иван Лазаров, който се включи най-активно в последните месеци при построяването на нашия мемориален комплекс.